Не го бях правил отдавна това снимането на лични съобщения, ама в момента получих едно съобщение, където така, чета го дословно, то го и пише. Здравей, искам да ти кажа, че с клипа за Бойко ти казва всичко, което бива прикривано от медии, политици и общинари. Много ми е болно за това, в което България се превръща с постоянни темпове. Не трябва да има цигани, които да си позволяват да убиват бели, да изнасилват момичета и жени и други. Обичам родината, но мрази държавата. Много ми се иска човек с твоето мислене да стане на трибуната и да направи каквото е нужно, но ви всичко се свежда до циганите. Тарики, бабчета и 20 лева и хоп, който иска става политик. Трябва да бъде прекратено това купуване на гласове и циганията, която влачи държавата. Може ли да те помоля да споменеш в някои от клиповете и моята позиция, която се показва в този текст? Много ще се радвам, ако не го отметнеш с лека ръка и прочетеш мнението ми. Брат, направи го, бъди сигурен, че това не е само твоята позиция, е на над 50-60% от българите. Така че съм сигурен, че сегашните... те не са бунтове, как да го кажа... Това, което става в България, ще има, предполагам, някакви последствия. Ще видим божа работа, ще се бориме и така.